Избрах да уча PR, защото вярвам, че комуникацията е ключът към успешните взаимоотношения, както в личния, така и в професионалния живот. Притежавам страст към изразяването и съм убедена, че умението да създаваме и поддържаме положителни връзки с хората е от съществено значение. А сега сериозно. 2 лета подред работих като HR асистент в Yettel. Там организирахме събития и интервюта и се запалих по подобни дейности. Така реших, че искам да се занимавам с PR. Влезнах в Софийския университет, но не беше моето място и се отказах. Един ден гаджето ми ме промъкна в Нов български и при гледката на Коста кафето беше любов от пръв поглед. Така избрах сегашния университет, в който уча. Разбих сърцето на мама и тате, но не след дълго го преживях.